Цената на предаването на Христа. За това подробно е написано в книгата на пророк Захария. Захария 13 глава 6 и 7 стих. Ще паса, казва Господ, овцете, еврейския народ, с два жезела, т.е. едновременно с награда и наказание. Аз ги паса, но те се отвръщат от мене. Тогава и аз ще се отвърна и ще струша жезела на благоволението. Сравнение 11 глава 7-10 стих. Повече няма да ги милвам. Именно в този момент заветът, сключен с Ной, завършва. Пророчество за цената. Парите ще бъдат хвърлени в църковната каса и ще бъдат дадени за земята на гранчаря. Сравнение 11 глава 12-13 стих. Пророчеството е било написано 530 години преди Рождество Христово. Защо евреите дали именно тази сума, 30 сребърника? Нали тъкмо, за да изпълнят пророчеството на Захария? Т.е. да го изпълнят, но не защото самите те са поискали да сбъднат пророчеството, а защото така е трябвало да стане. В книгата Изход се казва, че цената на убит роб е 30 сребърника, която убиецът е трябвало да заплати на господаря на роба. В момента на разпятието за един сребърник давали 4 динария, а 1 динарий е дневната заплата на обикновен работник.